Уважаеми съграждани, в навечерието на най-светлите християнски празници ви отправям искрени пожелания за здраве, любов и благоденствие. Коледа е време, в което домът се изпълва с топлина, сърцата с доброта, а мислите с вяра и обич. Пожелавам ви тези моменти да бъдат споделени с най-ценното – семейството, приятелите и близките хора. Нека коледният дух донесе на всички надежда и вяра за по-светло бъдеще. Изминалата година ни показа силата на сплотеността, солидарността и взаимната подкрепа. Тези уроци са безценни, когато са усвоени с повече доброта, грижа един към друг и увереност в нашите възможности. Пожелавам на всеки от вас да открие своето коледно чудо, а през идната 2025 година да сбъдне поне една своя съкровенна мечта. Светли празници, благословени дни и радост във всеки дом!